През целия месец август ще продължи лятната програма за деца на регионалната библиотека в Кюстендил. Всеки вторник от 10 часа, детски отдел, всички малки читатели ще имат възможността да се включат в детска киномания. Екипът на библиотеката е подбрал 5 филма, в чиято основа са едни от най-обичаните приказки. Тъй като всичко се случва в библиотека, разбира се, преди да прожектираме филма, ще говорим за литературния първоизточник за приказката, която е в основата на всеки филм. Филмите са 5 за всеки вторник от месец август. Входа е свободен, искам да го подчертая. И достъпът е за всеки, който, за всяко дете, което пожелае да бъде наш зрител в случая. Една от целите на инициативата е да бъде предизвикан интерес към четенето. Всъщност в основата на всяко филмово произведение на изкуството всъщност стои някакъв литературен текст. Бил той книга като първа основа, било той сценарий. Тоест, четенето също стои в акцентите ни, в основата на нашите интереси и на стремежа ни да предизвикаме от децата интерес към четенето и по друг начин. В случая, чрез гледането на филма, да се заинтересуват и от литературния първоизточник, да потърсят приказката, да се замислят за това, че понякога всяко едно художествено произведение има свой живот, свои специфики, има разлики между пресъздаването на книгата и случките в филма. Но така или иначе се надяваме всъщност да осмислим част от свободното им време през лятото по един забавен, интересен и незабравим за тях начин. Днес децата се запознаха с творчеството на Шаро Перо и гледаха филма "Котарака с чизми" от 2011 година на режисьорът Крис Милър. Аз обичам игричките също. Веднага усетих, че си сродна душица. Мирише на нещо познато. Останалите филмови адаптации на книги, които ще гледат децата, са "Аладин и вълшебната лампа", "Красавицата и звярат", "Пепеляшка" и "Цар лъв".